Здравейте, това е Hotspot. Ние сме в Playground. Как се казвате, момичета? Мила. Мария. Добре, коя песен си избрахте? I Sail to Pego на Майкъл Тейл. Моля? I Sail to Pego. Добре, кога ще поздравиш нея? Ами аз искам да поздравя всички мои приятелки, Цвети и Ивана най-много. Да. И моите приятели Слави и Стиви. Ти? Ами аз искам да поздравя всички от 7-я клас на 125-то соло, защото са супер яки. То е най-якото. Добре, а кого ще поздравите за Свети Валентин? Моя приятел. Как се казва? Стиви. Стиви? Стоян. Той българин ли е? Да. А Стиви, добре, Стоян.